Фаста, събота, сме, това значи седми епизод със събота с Ереби. Така, днес ще поговоря за channel update. Това значи апгрейд на канала. И си замислих какъв channel update аз мога да направя. И си замислих. И си казах. Аз channel update на този канал в момента няма какво дълго да апдейтна или да променя и така нататък. Затова днес ще си поговорим какво може да променя, какво може да оставя и така. Както може би знаете вече, Ереби е влог гейминг канала, но гейминг още е заспал, така че нямам време просто да обработя клиповете, но очаквайте тази седмица, т.е. тази идната седмица да качат. Значи сега август месец трябва да се отърват всички мои клипове, затова всеки ден ще качвам клип. Така, затова ще поговорим. Обмислям от септември, нали, да почна влоговете всеки ден, което ще е много яко, ще е много яко. Ще видите какво ще правя всеки ден. А пък деня, който няма да е интересен, няма влогам, ще кача нещо от сорта това или игричка, ще видите. Абе, ще го мислим. В момента още сме базов проект, нали, по идеята, но в момента така върват нещата. Вижте, всъщност намерих това. Това е пак такъв статив, чупеш се обаче, което е доста от някаква страна по-удобен от този, който в момента ползвам. Но му загубих главата за... Али с болчето и сега няма каза само микрофон. Но както да сменихме темата. И така, става дума за channel update-а. И всъщност вчера, когато си режах меседжа в YouTube, но не на Ереби, а на Пенкости, видях едно съобщение от един потребител, забравих, сега няма мога го намера сигурно. Момент, бре, няма мога го намера. И той написам: здравей, Пенко. Четирам в момента, аз го помня. Здравей, Пенко. Гледам канала ти в Ереби и много ми харесва. Единството, което не ми харесва, е, че качваш много разбъркано. Качвай в по-подреден вид. И още нещо, но не се сещам. Така, значи разбъркано. Това и аз се замислих по едно време как... Защо качвам разбъркано? Под разбъркано разбирайте... Добре, не знам как да го разбирате между другото, защото... Как... Какво значи разбъркано между другото? Обяснете ми, какво значи качвам в разбъркано? Качвам разбъркано. Как да качвам по-подреден вид? Моля ви, обяснете ми. Не ми става ясно как да качвам в по-подреден вид. Значи то потребител, забравяй как се казва, няма да му намеря коментара, т.е. съобщението де. Не знам, ще се постарая, но не го намирам, да. Явно съм го доста, аз съм го скипнал. И как се качва в по-подреден вид? Моля... Те, които разбират от подреденост, обяснете ми, как става това. Нали, момент. Нали, аз си казах, аз подреден вид. Добре. Иначе Ереби ми харесва. Но като цяло забелязате, че... Днес ще кача, нали, този клип. Всъщност днес ще кача два клипа. Или един, не знам. Но всеки ден ще кача... Съдатото серия би ми харесва като цяло клип, идеята, защото качвам какво, в смисъл показвам какво правя преседните на нещо ново, както последния клип серия би в съдата, който беше 6-ти епизод, т.е. аз го качих във вторник да съжалявам, защото просто няма възможност, запоказах новите придобивки, които са този статив, нали, и ето този. И на вас ви хареса, след това вчера качих от 29 май влога, са тракача от 18 май, защото YouTube го изтри. След това ще кача май месец клипа, след това ще покача от май месец влоговете, които са... Момент, сега ще ви кажа. Също те са от, май... от юни месец, не знам колко влога са, сега ще ви кажа точната бройка. 1, 2, 3... Около 4 са някъде, юни. Колкото и май, с влог. Така, ама включам и влога, така... А, не, те с повече, чакайте, забравих. Абе, около 6 влога са. Ой, от юли са доста, смисъл от юли са около 15. Това ще гледам всеки ден да качвам. Да, сега днес ще кача този и 18 май. Утре ще кача един, така, един влог, който заснех, защото ще пак говоря. За стихилята ми сабскрайбър, които ще направя скоро. И ще кача... Какво ще кача, забравих. Забравих. Май месец целия, след това ще кача юли. И такива клипове ще качвам. Трябва да се отърва всички, които са натоварени.
С това става дума. Смисъл, защото трябва да се отърва от влоговете, а не от останалите, защото останалите може да ги качам по-натък. Защото влоговете от септември продавам всеки ден, нали, да влогам нещо като кейс не истат. Защото на вас предполагам, ще ви бъде интересно да видите какво правя. Да, за това става дума. Между другото, 5 минути. Аз този клип всъщност знам да ще го обработвам. Ще го обработвам. Така, така. Добре, радвам се, че си поговорихме с вас тази събота. Харесвам, когато си говоря с вас. Тоест, аз не говоря с вас, говоря с камерата. Но в реалност вие все едно си говоря с вас, но вие не ми... Всъщност вие сигурно мога ми договаряте, но аз няма ви чува. Е, освен ако не говорим по скайп. Оу, искате ли да направя да си говорим по скайп с някой? Скайпа ми е Пепи Буги. Не питайте, бях малък. Бере, сега ще го изпиша, пратете ми пока. Не влизам много често, от време на време влизам да видя как стоят нещата, но понякога има хора, ако ми звънете, всъщност, в принцип, не винаги вдигам, така че преди ми звънете, или аз ако ви затворя или нещо от сорта, напишете за кого ми звъните. Защото аз все едно някой ми звъне и гледайте за тези плановите дейт ги дават. Момент, сигурно аз съм, чакайте малко сваря камерата. Не ги знаете, тези плановите дейт ги дават, че някакви се обаждат. Ало, внука ви е в болница, щупен крак. Моля, стейте 50 000 на червената кола до блок 325 и някакво такова. Да, само да не е някакво такова. По телефона всъщност фенове сме заняли много пъти. Аз естествено вдигам, защото някак може да е някакво важно. Аз като говорим, нали? Някакви са шигуват, аз с мен. Не обръщам много внимание. Да. Така, добре. Дано клипа ви е харесал, може да се абонирате за Ериби. И така. Живи и здрави да бъдете. Господ да бъде с вас. Да, в момента съм си у нас. Защото така. И както може би забелявате, тук ми е много по-добре, защото светлината е тук и тук има два прозореца и то... И затова тук ми хареса да снимам повече така. Да, това е забавното. Добре, ай!